Здравейте, добре дошли в новото ми видео. Аз съм Ники, това е Play Gaming. Днес почваме с чисто новата поредица на Hay. Старата поредица ще ви покажа след малко до кое ниво съм стигнал, как съм стигнал. Тук почваме буквално на първо ниво. Защото трябва да се развивам от първо ниво и ви покажа как се развивам. Само да свършим тези неща тук и ще ви покажа стария профил. Сега. Почти сме втори левел. Сега. Първо ще нахраним кокошките и ще ви покажа всички профили, които имам. Станахме вече втори левел. Вече си имаме и пекарна. Сложим хляб. Да се... Вече сме и трети левел. Да сложим това, да може да се прави. Сега ще се добавим още земя. Нека да правим тук нещата. На този левел, който аз имам, по принцип съм 23 и там левел е от първите епизоди на Hay Day, които съм качвал в канала. Оттам са първите епизоди, но там съм още 10 левел в епизодите, които качвах, но сега там съм 23, който сега даже ще ви покажа. Само да стана малко по-висок левел тук и ще ви покажа там как съм. Това ще го има за жалост чак на 7 левел. Така, на 10 левел, когато се отвори къщичката тук ще направя клан. Който иска може да влиза в нашия Play Gaming клан. Нека сега да видим тук. Това може да си купим, добре. Купуваме го, да може да нахраним кокошките. Така. Сега,
тук. Това за сега го оставям. И отивам за да другия левел да ви покажа. Тук вече всичко скупихме. Да ви покажа докъде съм там. Сега само да влезна. Ето ми го и 23-я левел. Така, исках да почна видео поредицата на Hay Day от начало. Поради причината, че не ми се почва 23-ти левел, искам малко да подобря нещата и да почна от първи левел. От там вече ще почвам, нали, от първи левел да ставам по-горен. Но реших от първи да почна, отколкото от 23 левел. Така. Но, да ви кажа, че на 23 левел пак ще се играем тук. В поредицата пишете долу в коментарите дали искате да продължим да играем на Hay Day тук. Поредицата, която ще е на 23 или да продължим първи левел. Пишете долу в коментарите. Сега тук имаме много работа, защото всичко трябва да сложим храна. Тук съм 23, както казах, почти даже 24. Стават ми още около 300 звездички някъде, които тук мога да ги направя, но нямам достатъчните неща. Нещо интересно. Може да пуснем да се продават. Ето това примерно. Така. Обаче трябваше да го пуснем във вестник. Така. Тук по принцип имам клан. Ферма Чико. Може да се присъедините. Мисля, че лимита е около 10 души или 30. Едно от двете. Тук сега съм аз и моят приятел Крис. Ако искате да се присъединете към този клан, тук е тагът, който трябва под името. Присъединете се. Тук може да помогнете с това. Тъй, че ако искате се присъединете и към този клан, но когато станем 10 левел там на първото ниво, там също може да се присъедините и към втори клан. Сега, тук нещата са булги, няма това. Тук мога да пусна. Да се прави. Тук тези тениски за сега се правят, защото тук ги иска. В принцип искам да ги купят някъде, да може да изпратя кораба по-лесно, обаче никой не продава. Имам куче и котка по принцип, ето ги. Само да дойдат някъде. Ето го кучето. Котката. Чакам да стана 24 левел тук, за да може да се включа мината и другите неща. Даже сега ще видим колко ми остава. Още съвсем малко. Още 213. Още 213 точки. Значи от тук мога да ги направя. Но някой ми обнови храста. Засял съм 2 череши, 2 ябълки, малини. Тук са животните. Тук са повечето работи, но мисля да си го разраствам и тук слагам. За сега такава е подредбата. По-късно може да я поразмеся някои неща.
Но за сега това е подредбата. Ето го и входа. За сега така съм я подредил. Така ще бъде да видим, може да купим земя. Не, все още не. Трябват ни колчета. Тази явно е най-голяма. Сам не може да видим. Сега ще отидем малко да дигнем левела на първото. И... така. Искаме тук. Искаме това да се прави хляб. Дигаме левела, ние като тали го дигаме. До 6 левел ще имаме крави. И тук 6 левел ни остава още малко. Предполагам. Да, още 33 звездички. Значи тук ни трябва 3 яйца, които ще станат малко по-късно. Така. Още 26. Тук един хляб, който се пече и ще го вземем така, да може да пусна това. Ще сложим още един, а нямаме жито. Чакаме да стане жито. Тук ще правя наистина много размествания, даже и... така. Когато станем 6 левел, ще спирам видеото и ще продължим когато реша да снимам пак, да не забравя. Чакаме тук да стане малко диамантчета, да може да станем по-горен левел. Така. И житото е готово. И вече сме 6 левел. Сега да видим това. Няма къде да го сложим. Тук ще го сложа. Кравите. Сега ще вземем само 2 крави, повече няма да взимам. Но за сега. Това ще го сложа, обаче просто е, че няма място. Тук ще да е. Или пак ще го изместим тук. Не. Тук за сега ще го сложа, после като се освобода място от тези дървета тук, ще го преместя. И това беше за днес, приятели. Много благодаря, че гледахте видеото. Казах ви, ще играем и тук. Ще разрастваме левела и в 23-я левел, който имам. Затова следете поредицата. Ще бъде продължена и до нови срещи.